Откакто се взех БМВ. Откакто се взех БМВ. Всеки иска да се дърпа с мен. Или всеки си мисли, че аз искам да се дърпам с него. Маняк! Не ще да се дърпам с теб, не ще да се дърпам с никой. Като искам да правя прости, правя прости. Но, днеска, защото бях навънка, карах. Голф 4 изглежда направена. Пича зад мен прави къси дълги. Аз карам нормално, но извън градско 90-100. Пича ми прави къси дълги. Пред мене няма кола, срещу мене няма кола, му ме изпревари без никакъв проблем. Изпреварвам, идва пред мене и ми набива спирачки. Викам се сега, нищо против голфчета, и аз си карах голф, голям фен съм на голфа и такова. То пич сега ще го духна. Защо е нужно? А пича ми пречи, той изди при мен, хубаво ми набива спирачки. Каква е файдата да ме ядосаш и да те мина и повече да не те видя? Дори не ми беше нужно да връщам предавка, бях си на 6-та просто. Каква е файдата? То не е само в него. И там е работа, че то не е само в той. Много хора ми го правят. Или си мисля, че аз искам да правя прости, аз искам да се дърпам, аз искам това. Маняк, искам да карам най-нормално и да не ме закачаш. Благодаря ти. Това, че карам БМВ не означава, че искам да се дърпам с теб.